Здравейте, пичове, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играваме GTA 5 синглплеер и в този последен епизод на GTA 5 за тази година ще разгледаме 3 мода, също 101 мод вече е приложен и няма кой знае колко за разглеждане. Ами да започваме. Един мод е Snow мода, както виждате в синглплеера има сняко, yeah! Той е много просто, единствено се поставя в папката и не изисква никакви други простоти. Така, сега да си сложа непобедимост, да си взема оръжия и да започваме с останалите два мода. Първо, единия мод е за самонване на снежен човек. Let's do it! Аха. Така, купаем. Я да видим. Ой, га! Frosty спаунд. Ох, ама проблема е, че Frosty ни бие. Frosty е лош снежен човек. Той се спаунва и след това ни гони да ни убие. Не да. Не! Ще сгазват Frosty! Сгазете го! Той заслужава да умре! Сгазете Frosty, бе! Добре, защо не го газят? Frosty, ела тука! Ох! Не мога да го ударя! Сгазете го, този тъп снежен човек, бе! Чакай малко! Чакай малко, ей! Бастун! Сега ще сгазвам с тебе. Абе, на кой клата? Ела тук са, ела! Ела бе, Frosty! Да, добре. Я дадим какво стане, когато го прегазя. Ама с скорост да го прегазя. Бум! Умря ли бе, Frosty? Умря ли? Няма да видим. Умря ли? Е, жив е той! Добре, чайте, полицията. Фак. Полиса, never wanted, тук. Frosty, не! Какъв е този злодей? Пичове! Иска да му унищожи! Мислих си, че е по-добър! Умри, прокле! О, гангстери! Йоу, нига, добре! Обихме Frosty! Момент, сега. Време е да опитаме. Да! Става! Ка! Следващия мод, който съм свалил е за съживяване на човека, именно в момента съживихме Frosty, но той в момента е с бъгната текстура, както виждате, и си е човек. Така че дайте да поработим с тия гангстери, за да ви покажа още веднъж. Да. Смърт за теб, къде си ти бе последен? Къде си? Последният гангстер! Къде си, брат? Така. Добре, този е почти мъртъв. Извадя нож, за да го наръгам. А чакайте, се умря. Добре, гледай сега. Бързо, помпай. Давай, ще оцелеш. Спокойно. Долу. Време отново да умре. Значи така може да се правите габър с трупове. Просто убивате, съживявате. Да, наистина е малко нереално. По принцип ще е по-яко, ако може само поведнъж да се съживява, но при мода не е направено така и виждате, може да го съживявам и да го мъчи колкото си искам, така че ако мразите някой, просто убивате го, съживявате го, пак го убивате. Съживявате, убивате и така просто до края на живота му го тормозите. Така, време е да направим нов Frosty, защото искам да направя няколко теста на него, да видя дали ще успея да го запаля и ако го запаля, дали ще успея като... What the fuck, пай бомб, това па за първи път го виждам. Да, молотов. Така, това е някаква жена. Frosty, умри. Фак. Умри. Ето го! Frosty гори! Той се мъчи! Изгаря и фада! Пищи! Frosty пищи! Жив! Тъп Frosty! Умри! Умри! Не заслужаваш да живееш! Изгори фада! Гори бе! Гори фада! А, what the hell? Гори файла, казах! Гори! А така! Ое! Убиваме снежен човек! Изгоря! Супер! Така! То си изгоря, да направим нос... What? Жив е! Holy shit! Нос снежен човек, така! Време е за тест номер 2. Стики бомб! Може ли да оцелее след експлозия от стики бомб? Верим дали си толкова корав, колкото си. Frosty е жив! Holy fuck!
Умираш ли? Изчезни от този свят, изчезни! Моля ти се живя вече, я да видим, да, значи умря. Добре! Преди това... преди последния тест. Не всъщност... с Proximity Mine... я имаме пайт бомбата, каква е. А, добре, това е от Unio. Искам да пробвам с... Джери Кена. Момент сега. Трябва да намеря някакво по-такова място. Абе, да речем е тук на пътя просто. Ще го заобградя с... това изобщо ще се запали ли? Я да пробвам дали ще се запали, защото аз не го виждам така иначе. What? Той е мод за снега е толкова реален, че даже не гори. А, чакайте. Това става като грил. То дори не се запава. Омага. Добре, няма ли някое по-такова местенце? Добре, така като гледам... няма. Това всякъде има сняг. Баси това моба. Бах това моб. Вижте, дори и тук вътре има. Вау. Да, тук е малко по-суко. Я да пробваме тук. Дали се запали? Да, би трябвало да се запали. Но тук дали ще успеем да направим фростито? Добре, сега се вижда. Би трябвало да се запали. Така, да пробваме. Така. Добре. Запали се. Което значи само едно. Трябва да го чакаме първо да угаснем. Ето което взимаме Джери Кена. И обливам цялото място с това. Оф, това ще ми свърши обаче. Момент, момент преди да е свършило. Weapon. No reload. Как готово. So, так. It's Christmas! Време да запалим всичко. Така, поливаме, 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 поливаме. Така. Мисля, че сме готови. Сега е време да направим фрости. Да видим дали ще се запали. Е, да, ама Фрости не може да се спауне. Защо? Фрости спаун пише. Той да видим! Духът на Фрости е тук! Той е тук, за да ни отмъсти! И спауни се. Може би се бъгна в стената, не знам. Добре, дайте да го спаунем отвън. А, ето го! Фрости спри! Ах, колко Фростите ще спауна аз! Ох, ох, не! Две Фростита! Please, please don't kill me, please don't kill me, please don't kill me. Ох, фак, чакайте. А! Насилие! Насилие от снежни човеци! Пак! Така, да го запалим. Запали се, запали се, запали се! Горете фала! А, разбягаха се. Те са умни. Знаят от какво да бягат и от какво не. It's time for RPG. Елате, бе! Фростита, къде сте, бе? Ама още ритът даже! Баси! Това ако ме емоцират с базука, значи аз трябва да пищу така ли? Вау! Тия са невероятни! И така, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало, защото това беше последното видео на GTA 5 за 2016 година. Ако е така, може да харесате да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Приятно посещане на 2017 и ще се видим следващата година. Бай-бай!